Представете се. Аз съм Християна и съм все още студентка, вече четвърта година в Нов Български университет. Уча маркетинг и дойдох на това обучение, на този семинар за контрола, като останах доста приятно изненадана и впечатлена, защото научих как всъщност е много просто и лесно да контролираш позитивно хората и нещата, защото по този начин животът ти става по-лесен и всичко просто се случва като на магия, защото наистина всичко идва от ума, това как мислиш, с каква настройка си, къде ти е вниманието и наистина работи. Това го гарантирам със сигурност, защото го видях с очите си и като цяло това обучение ми помогна да прогледна и да видя нещата пред мен, които всъщност през цялото време са били там, просто не съм искала да ги видя до сега. Благодаря!